Не знали куча до заради му на шопа ги на тербе да му пазати. Чорпа ти за много години, бе! От кога тук викаш елата на петра елата, видим да чули хубави браво. Шест месеца съм пропил телеграмата. Получих я и рекла да посета. Всички били после. Босна, Сърчеговина, Ягода, Старозагорско, насекъде се движе. Насекъде. Секаде, секаде, ме ме тръса поне, лекува, дискова, мискова, всичко. Така да, он по това страда то. А, така, страда, също, такова. И от тия, какво ти викаш я? И от топов, и от никте. Всичко, всичко, все, всичко. Де така на чорбазия ти изкаре норо на дворо, не го баре така. Аз като ти кажа нещо, ако взема проти речи, чорбазия да тогава ще го дръпнеш. Няко, кой е врага? Слуша се. Песни. Така. Хай. Песни нищо не бие. Така. Нещо ми е, ожило ме е тука. Така. Запомнеш тука. Така. А тука. Явно, имаш оплаква. Ти ще получиш подобрение от моята вечка, да знаеш. Добре. Легай доле. Легам. Легай доле. Леко ще го нагази чорбагията да видиш колко ще бъде свежен той. Колко ще бъде свежен. Опа. Ай. Леко, кратко го пикай сам. Леко така нагази го чорбагията. Е, мазо. О, така, леко така на рамене, на брата, на доле. Леко. Леко го нагази. Леко го нагази чорбагията. Остави го сега. Стиг. Стига, сега да видиш колко ще стане свежен, като стане сега. И ножете му ръст. Я стани да видиш сега. Гледай сега колко е свежен, а? Подобрение. Подобрение има страшно. Страшно подобрение. Направи го се едно 17 годишно уче. Колко свежен стана това. Така че, да знаеш, много хора са видели парно от мен. Но, изваредно. Не видят ли? Изваредно. Твоята мечка цери. Цери нема грешка. Сега, ако искаш едно орте на двора да ти изкара, ако не искаш, да не се моля. Да не се моля. Готово, няма проблем. Няма проблем. Оти, знаеш колко телеграми имам. Имам телеграми от Тулко Карпузика, не го треба ти една. А, кай него не мога дете. Ти ви кай него. Не мога дете кай. Кай него ти. Кай него не мога дете. Здрав и жив. И чорбаджията, и ни. Thank you.
Покажи на младите пъти, като се съберат от младите. Момичета, как се любят? Как се любят? А, не е верно. А, не е верно. Она се е виждала какво и подигаш под гарата. Она се е виждала, бе, какво ми си? Я му покажи така кога. Как са млади, как се делят и се черват. Е, не. Слушай, брашко, ти ми дал ми кури, не е това, аз като си ми дал тук. Стига му то, да видиш дека сега ще стане кукурек. Гледаш сега, все едно си на 16 години. Да, то си е толкова. Ей, тапа, хвоя са ви! А виж, че му не е тук. Все едно си на 16 години. Има греш, това бери се мерата ви това. А така, да си здрав и жив. Години да ти играш. Дълги години! Нема! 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 Нема!